Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За политиците отговорни или хазартни? Говори политологът доцент Стойчо Стойчев. Беновска пита. И да чуем какво казва младата и надежна анализаторска мисъл. Политологът, заповядайте, Стойчо Стойчев. Добре дошъл. Политиците. Използвам модерния термин. Отговорни ли хазартни са днес? Арестуваха Бошков, боса на хазартния бизнес. Това отговорна ли хазартна постъпка е? Ами, дори американските политици, ако погледнем, все по-малко отговорни стават. Защото, може би, в съвременния свят нещата изглеждат поправими, а те не са. Дори в така чисто погледнато и в международните отношения, където работим с едни абстрактни субекти като държавите, пак не са непоправими. Стъпете на българска територия, колкото и тя да е суха в момента на безводието, казвам го с лека ирония. Може би ще е клише. И по-малко иносказателно. Говорите ми пряко на въпроса. Хазартно или отговорно е това да арестуваш една голяма и досега сякаш публично уважавана и тачена фигура, като Васил Бошков, който е краля на хазарта. То доскоро беше и тема табу, ще се споменава този човек в публичното пространство. Не знам какво е било табу, но кажете ми сега как ви изглежда. Ами не мога да кажа дали е хазартно. Ако действително има основание това да се случи, само може да подкрепиме хората, които са го направили. Добре. Разбира се, въпросите тук са веднага, защо не е станало по-рано. Аз бих казал, разбира се, по-добре късно, отколкото никога. Другите въпроси, защо той, а не и някой друг, да. Ами, ако има основание за него, нека да е той, пък другите, когато дойде редът им. Нали? Ама как им идва? Чайте, много хубави въпроси зададохте. Защо сега не е по-рано? Всеки би ви казал, не е била озрява крушата, не е паднала, била от дървото. Нали, естествени процеси. Защо той, а не е друг? Казвате, когато му е дошло времето. Кой ги определя тия работи? Всъщност, основната разлика между преди и сега е това, че има нов главен прокурор. Сега не искам да кажа, че Иван Гешев е дали човека, заради когото се случва този арест. Но това е единственото различно с преди и сега, може би. Вижте, сега малко не ми харесва тази гледна точка, ще ви кажа защо. Извинете ме. Защо? Защото до сега имахме един, според мен, доста авторитетен и компетентен главен прокурор Сотир Цацаров. И сега изведнъж да кажем, че вижте, идва новата епоха на Иван Гешев. Да, това тя е може нов би стил, идва. Нов стил тя в може би идва, да, но не го контрирате с Цацаров. Аз не го контрирам с Цацаров. Това, което казвам, е, че има различен стил на поведение и на работа и възгледи върху това, каква е ролята на прокуратурата в държавата. Еми, ето, всички сме различни. Аз съм загъв. Точно така. Вие сте пък леко обръснат отстрани, така че има разлики, но това не ни прави. Това е разликата. Сега не знам дали точно на това се дължи. Разбира се, това е външен белег. Може би процесите са далеч по-различни. Но факт е, че през годините на прехода много лица, включително и господин Бошков, станаха емблематични фигури, нали, на едни митични, богати хора. Как станаха така? Еми, не знам. Сега работа на прокуратурата може би... Вие коя година сте раждан? 83. 83. Значи Бошков е... Бошков е на годините на баща. 64 годишен. Така. Не, мисля, че е по-млад. Няма значение. 56-та, мисля. На годините на баща ми е, да. Но въпросът е, че... 90-та година вие сте бил 7 годишен. Да. Няма как да ви е ясно, Бошков, как е станало. 90-та година, ако се е случило, не е сега. Но, аз не знам тези, които са били в зряла възраст през това време, дали всъщност знаят... Не, нека да ви върна към нещо, за да си отговорим на въпроса. Истината. Вие казахте преди малко нещо много важно. Доскоро Васил Бошков беше тема табу. Ми не се споменаваше. Откъде го измислихте това? И не се споменаваше публичното пространство. И какво от това? Ами, аз, и вашия баща не се споменава специално хората, за които, специално хората, за които... Ами, той не е милиардер. Специално за хората, за които не се говори нищо, а са публични фигури, и все пак нищо не се чува за тях по медиите, за мен са интересни хора. А как си го обяснявате тогава? Кой
запуши устата. То не е запушване. Това пак е проактивен пиар, ако искате. Да не се казва нищо, е проактивна политика. Ама чакайте сега. Може да има активен пиар, но кой ще дойде да ми запуши устата, колеги? Как ще стане това? Аз не знам дали са запушвали усти, просто намираме по-приоритетни теми, така да кажем. Въпросът е, че изведнъж почва да се говори много за този човек, а преди не се казваше абсолютно нищо. И не знам защо така стана в крайна сметка. Аз лично така, много се винаги интригувам, когато видя някой, за когото нищо не се е споменава в публичното пространство, изведнъж да стане тема номер едно. Ами как да не стане тема номер едно? Вие гледате ли телевизии? Да. Аз не съм голям гледач на такива предавания, но ми направи впечатление, че наживо се разиграват по няколко телевизии тегления на жребий за национална лотария и се резават печалби. Добре, това ли? Не знам, вие кажете. Темата с хазарта е отдавна и не опира само до националната... Само го обяснете, че отиваме към финал. Да. Как става темата, това? Темата с хазарта е стара и не обхваща въобще телевизионната игра. Според мен големите обороти в хазарта са в казината. Говоря за национална лотария. Така. Тя е просто един елемент от този бизнес. Измъквате ли се? Не се измъква. Как се излъчва от телевизията? Еми, някой е сключил договор с телевизиите, стало това възможно да се направи, ага. И върви. Едно изречение за финал, какво очаквате? Еми, очаквам да има развитие по това дело и по други дела. Няма да е последното, предполагам. Развитие в каква посока? Бошков виновен или невинен? Еми, сега дали ще е виновен или невинен, не знам. Но ще има развитие, ще има нови обстоятелства, които ще станат известни, нови лица, които ще бъдат замесени. Смятам, че това е началото на разплитането на един голям пъзъл, отваряне на новия трилог, което ще замества все повече, все повече. А ще има ли трусове в правителството? Агенция за хазарт? Трусове в правителството не смятам, че ще има на базата на тези операции. Агенцията по хазарта очевидно ще се сменя. То ръководството, както се казва, в момента е с заведени обвинения. Благодаря ви за това участие. Приключваме за днес. Ще се видим следващата неделя на 9 февруари. Повторението, както винаги, гледайте от 23:15 минути. Беновска пита.